Здравейте, ние сме White Plastic Tape и вие гледате Music Space TV. Здравейте, разкажете ни малко за групата White Plastic Tape. Здравейте, групата е от Виена, Австрия. Аз съм единствения българин, който свири там. Групата е имат около година, малко повече от година. Свирим инди рок. Имаме и саксофонист, да кажем инди рок с саксофон. Записахме си преди около месец дебютния албум, който в момента смесваме тук в София. Вие работите в Австрия, а сега какво правите в България? За колко време ще сте тук? Ами за около две седмици сме тук, за да смесим албума и да му направим мастеринг. И след това евентуално да го издадем, надявам се. Hi Patrick, tell me what is your part in the group? I'm playing the guitar and the vocals. Yeah, that's the part I do. Also writing the most of the texts and arranging songs. Yeah. Разкажи ми, ти живееш в Австрия. Как се събраш с другите момчета? Ами, ние преди свирихме в друга група тримата. Намерих ги по анонс, те се търсиха тогава барабанист и около година свирихме с друг певец, който след това се махна. Ние останахме с Патрик и с момчето, което свири на бас и в крайна сметка написахме, почнахме от начало да пишем песни, написахме си нови песни и в последствие намерихме момчето, което свири на саксофон и то стана постоянен член на групата. Как смяташ, че ще се приеме стила инди-рок в България? Ами, надявам се добре. В България мисля, че няма толкова много групи, които свират инди-рок. Надявам се добре. Който му е интересно, може да погледне на сайта ни whiteplastictape.com или да ни потърси във Facebook. А с групата, какво ще кажеш, как се приема в Австрия? Популярна ли е? Ами за сега не особено, защото още нямаме албум, но се надявам това да се промени. Имали сме около 10 концерта през тази година, в която свирим. И се приема добре от публиката като цяло, но нямаме кой знае колко голяма популярност. Keep on rocking.